По случай Деня на родилната помощ и информационен сайт InfoZet ви запознава с изключителните успехи през миналата година, постигнати от екипа на клиниката по акушерство и гинекология в Университетската болница в Стара Загора. Техни пациентки ги определят като чудо, съчетано с висок професионализъм и човечност, и трудно намират думи, за да изразят огромната си благодарност. Акушер-гинекологът доктор Ина Цонева, ординатор в клиниката, успява да спаси плода на 36-годишната Ива от Раднево чрез метод, прилаган изключително рядко в България. Много бързо и със съгласието на майката и на целия екип ни взехме решение да изродим близнака, който е загинал, и да направим всичко възможно, за да спасим живота на близнака, който беше останал. Теглото при постъпването в болницата на детето, което беше живо, беше около 360 грама. Това, което направихме, беше метода да зашия маточната шийка, нарича се серклаж на латински, след което под така, нашите грижи и препоръки и, разбира се, силата и волята на майката, която остана тук повече от 3 месеца. Този случай заслужава да се опише в литературата, за да черпят опит моите колеги. Ето и емоционалният разказ за чудото, както го определя 36-годишната Ива от Раднево, и за малката надежда, спасена от доктор Ина Цонева, нейни колеги и екипа на клиниката по неонатология. До мен е мъжът ми, Нейчо се казва, и той е на 32 години. От дълги опити правихме да забременим нея, и в един даден момент чудото се случи. На 24 май разбрахме, че съм бременна. Това беше най-голямото нещастие, което можеше да ни се случи. Ходихме на прегледи и така, което установихме, че съм бременна с близнаци. Направихме генетичен тест, нали, да видим, че всичко е нормално за бебетата, два броя, така. И излезнаха две момчета на генетичния тест. Направих парти за Богородица и казах на таткото, нали, че ще имаме близнаци. Това се случва в 20-та гестационна седмица. В един даден момент той отива нощна смяна на работа и аз получавам леко прокървяване. И не дочаках до сутринта, запалих колата и тръгнах самичка. Викам, то само леко, нямам болки, нямам нищо, нали? Ще отидем пред болница Тракия, тук в Стара Загора, тъй като ние сме от Раднево, на 30 км от Стара Загора. А лекарите там ми оказаха първа помощ, както е необходимо, но прецениха, че случая не е за тях. Прегледаха ме, установиха, че едното бебе няма пулс, че няма движение, и в един даден момент губим го, ние сме го загубили. И аз не знаех къде се намирам. Искам да благодаря на едната акушерка, която през цялото време оттам, не знам как се казва, беше до мен, сложи ми абуката и каза, ще дойда с теб до държавната болница. Там са специалисти, имат необходимата техника, която, ако не дай се Боже се случи раждане, да спасим другия плод, могат да окажат първа помощ. Качи се с мен в линейката, жената, държеше ми ръката и дойдехме до тук. Аз не знаех къде отивам, не зная болницата, не знаех входа, който се намираме. Вкараха ме тук, пригледаха ме и не ми даваха шанс. Видяха, че бебето едното е с 6 см разкритие, тръгнало е във влагалищния вход за раждане, и се притесняваха да ни повлече и другото. Това беше страшен акт. Много се страхувах. В същия момент мъжа ми пристигна от Раднево, той беше на работа все пак, дойде, и аз не исках да повярвам какво ми се случва. Аз съм в 20-та седмица, вече оформени бебета, и гледам, че има горното бебенце, което е горе, че има пулс. С вярата си в сърцето седях и казах, имам една надежда в себе си, че бебето ми ще оцелее. Целият екип, даже до ден днешно с това ме помнят, че аз седях, без да знаем, че е момиче. Правиха ми изследвания, всеки, нали, помъчиха се хората, нали, които са. В един даден момент се появи доктор Цонева. Не съм ходила на преглед при тази докторка, ние я познавам, чувала съм, че е специалист. Тя ме прегледа и ми даде най-големия си шанс в живота ми. Просто, за мен тя е светило. С ръка на сърцето мога да се окажа, че благодарение на нея надежда е на бял свят. И на 20 ноември в 2 часа и 1 минута вечерта се роди малката надежда. Килограм 420, 44 см.
проплака си, при което доцент Момджиев от неонатология, уникален човек и специалист, той се падна на смяна и пое грижите за малката Надежда. 2 месеца по-късно малката Надежда вече тежи 3 кг и 300 грама и е 48 см. Уникален екип. За мен те бяха не само акушерки, а доктори, те бяха като семейство. Толкова много ми помагаха, обгрижваха ме. Искам да благодаря на доктор Цонева на първо място. За мен тя е светило в гинекологията. Неотлъчно беше до мен. Да не забравя на доцент Момджиев и на цялото отделение. Просто толкова като приятели. Те са за мен приятели. Искам да пожелая на целия екип да имат на първо място вяра. Защото вярата, надеждата и любовта правят огромно чудо. С вярата на нашата докторка, доктор Цонева, и с нашата любов е на бял свят малката Надежда. Затова вярвайте, мечтайте, дерзайте и винаги се случват чудеса. Вярвайте в чудесата. Това е за нас най-голямото чудо, което може да се случи. През 2023 година екипът на клиниката по акушерство и гинекология в университетската болница професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора се гордее с още успехи. 4 техни пациентки са били с ДИК синдром и благодарение на успешното лечение и грижите на специалистите, те са спасени. ДИК синдрома е едно от най-сериозните осложнения след раждането тежки последици, в много от случаите достигащи до смърт. Всички наши пациенти, които са преминали през предходната година, за наше щастие са живи и изписани здрави. Последният случай, който имахме, е все още в клиниката. Постъпи при нас в много тежко състояние с хеморагичен шок и развит ДИК синдром, при което нашата болница реагира като екип. В първоначалните часове реакцията беше много важна, при което ние се справихме, но след това започна сериозна битка за живота на тая пациентка, в която участваха много хора. Искам да подчертая, че успеха при лечението на такива болни е много важна екипността и екипа. При нас болница се прояви като екип. Искам лично да благодаря на отделението по анестезиология и реанимация, което направи всичко възможно тази пациентка да оживее. Искам лично да благодаря на доктор Стамбулов за изключително има професионализъм. Той беше първият анестезиолог, който се срещна с нея. Изключително съм благодарен на ръководството на болницата в лицето на изпълнителния директор професор Йовчев за добрата колаборация между него и мен през цялото време и за пълната му административна подкрепа по случая. Абсолютно се присъединявам към доктор Стоянов за екипността. Клиниката по неонатология също е плътно до нас в лицето на професор Мунджиев. Професор Йовчев е за гърба ни и ни подкрепя. Не искам да изреждам всички, защото с това момиче бяха ангажирани много хора. И ще остане някой обиден. Искам да спомена и доктор Елен Петров, хирург към нашата болница, който също направи много за нея. Да, в това число и много кръвотворители, доброволци. Срещнахме се и с Ивомира, която благодарение на специалистите в университетската болница в Стара Загора е жива и здрава и скоро ще се пребере вкъщи. Ти ми стана като втори дом малко. За доста време след случилото се, което ме доведе до тук. И много се радвам, че има такива специалисти в тази болница. Наистина допринесаха много за моето състояние. Аз бях
в изключително тежко състояние. 20 дена съм била в отделение Ларил, обездвижена, изобщо неконтактна 10 дена. И вече на 9-я ден с техния опит най-накрая ме събудиха. Имаше осложнения, добре, че реагираха бързо и вече всичко е наред. Просто такъв професионализъм, най-вече да са здрави, да помагат на хората, както на мен ме помогнаха. Много е рядко да има такива професионалисти, които и психически да се държат толкова добре и да предразполагат всичко да е наред, да ни обясняват абсолютно всичко. Не мога да опиша просто колко съм благодарна, че ме върнаха от този свят. Към добрите новини старшия акушер Кремена Маркова добави, че през миналата година броят на новородените бебета в клиниката в университетската болница в Стара Загора са се увеличили спрямо предходната и са 1314, а през 2022 – 1231.